Организацията на Обединените нации провъзгласи настоящата 2015 година за Международна година на светлината и на светлинно-базираните технологии. Какво всъщност ги прави толкова важни за нашето настояще? Светлината е много важна за нашето съществуване. Всичко, което ни заобикаля, е светлина. Тя идва от звездите, чрез всички източници и всички навсякъде я използваме. Светлината е много важна и затова си струва да е посветена една година на нея. В България има няколко събития, които са свързани с тази инициатива за отбелязване на годината на светлината. Част от тях се случиха преди два дни в София. Сега обаче на фокус вече е Силистра. Как стана така, че Силистра е втория град в България, в който има подобни инициативи? След обявяване преди две години, още през 2013 година, за Международна година на светлината, вече в България започна да се мисли по какъв начин да се открие и какви мероприятия да се направят посветени на светлината. Съюза на физиците в България, клон Силистра, се събрахме и решихме, че още в януари месец, след откриване на националната изява, ние трябва да открием годината в град Силистра, да дадем едно начало на конкурси, на мероприятия, които да бъдат посветени на тази година, и затова се спряхме на 22 януари. Колко институции си сътрудничат, за да се случи тази година на светлината и да бъде достъпна тя за всички? Организатор на откриването е Регионалния инспекторат на образование, заедно с Община Силистра, Съюза на физиците в България. И нашето училище, основно училище Иван Вазов, е избрано като съорганизатор, затова защото в училище имаме традиции за организиране на много тържества, посветени на физиката. Нашето училище е участвало на 4 национални фестивала, организирани от Съюза на физиците в България, по една международна програма «Физика на сцената». Това означава, че всъщност светлинните технологии, фотоволтаиците и, да речем, оптичните кабели за интернет всъщност са познати дори на учениците в основното училище. Разбира се. Част от тази теория се учи в 7-ми клас в редовните часове, но учениците се запознават със светлината още от човека и природата от 3-ти, 4-ти, 5-ти и 6-ти клас. А как ще приближите всички ваши инициативи до всички граждани на Силистра? Какво сте предвидили в програмата за отбелязване на тази година на светлината? На 22 януари в 17.30 часа в залата на Община Силистра да се проведе официално откриването на Международната година на светлината и светлинно-базираните технологии. Ние ще покажем не само презентации за светлината, ще се опитаме по нетрадиционен начин, чрез песни, танци, гатанки и слово, да покажем, че всичко около нас е светлина и че тя е много важна за нашето съществуване. Кои са пък конкурсите, които ще организирате в подкрепа на тази инициатива? Ще обявим 4 конкурса. Литературен конкурс «Светлината, без която не можем». Конкурс за презентация «Магията на светлината». Конкурс за рисунки и макети «Светлината и ние». И фотоконкурс светлината около нас. Какви са сроковете за кандидатстване и какви са условията за участие? Регламентите на 4-те конкурса ще бъдат получени с официални писма до всички училища, а учениците ще имат възможност да творят от януари до март. Как завършват самите конкурси и кога ще обявите конкурсите резултатите ще в тях? Бъдат обявени, резултатите ще бъдат обявени през април, а през май месец ще се направят специални изложби от фотоконкурса и от рисунките. И понеже за светлината можем да си говорим още много, според вас, кои са пък най-атрактивните технологии и тези, които вещаят най-добро бъдеще на човечеството, свързани с светлината? Според мен оптичните фотонни технологии, оптичния интернет, чрез който вече можем да си комуникираме на много големи разстояния, развитието на лазерите, мобилните телефони, глобалната сателитна система, безжичния интернет. Това са откритията, които са направени и тази година 2015 не е случайна, защото има 6 годишнини на много важни открития, свързани с светлината. Тези открития продължават да имат едно огромно влияние върху науката и технологиите. И колкото повече нови технологии се откриват, толкова по-добре за целия свят.